Новата голяма игра на PalmsBet е тук. Победата те иска. Играй за шанс да спечелиш част от внушителния прогресивен награден фонд до 500 000 евро. Ето нещо вълнуващо. Всяка победа на ПФК Левски увеличава наградния фонд, като към него се добавят допълнителни 10 000 евро. Ако Левски стане шампион, към наградния фонд се добавят още 50 000 евро. За да участваш, просто влез в профила си на сайта или в мобилното ни приложение. Забавлявай се с любимите си игри и събирай точки в лоялната ни програма Palms Loyalty. Натрупаните точки можеш да обменяш за участие в тегленията. 10 точки ти носят 30 участия, а при депозит получаваш автоматично едно участие. Ето още една изненада. Депозит през апа ти носи цели 2 участия в голямата игра. Всеки ден теглим 300 печеливши, които получават 100 free spins. При победа на Левски, дневните награди за следващия ден се умножават по 3. 300 печеливши по 300 free spins. А всяка седмица теглим 1000 печеливши, които ще получат 200 free spins. В края на кампанията всички твои участия ти дават шанс за част от големия кеш награден фонд. И не забравяй, всяка победа на Левски добавят 10 000 евро, а ако тимът стане шампион, се добавят още 50 000 евро. Играй в PalmsBet, събирай точки, трупай участия и увеличи шансовете си да печелиш страхотни награди. Победата те иска. Включи се още сега.